И добър ден към нашето ново видео. Днес ще започваме с серията на старото. В миналото ни видео ви показахме какво е на старото. Сега започваме с серията. И какво се прави в серията на старото. От нашия екип си взимам винаги по един и го питам въпроси за него. На първи наред е Тити. Тити? Добре. Добре, Тити. Къде си роден? В България. Къде живееш в момента? В Германия. Добре, какво ти е любимото ядене? Аз имам доста, но ще кажа само 3. Пица, хамбургер и пържен. Добре. Ако обичаш, говори малко по-високо. Къде си ходил до сега в други държави? Ходил съм в Италия и в градът Венеция и съм се возил на лодка. Ако искаш, можеш ли да разкажеш нещо? Да. То там ми беше най-хубавият момент от целия ми живот, защото се возих на лодка и само ми беше странно как хората излизат от къщите си и виждат вода пред тях и лодката им е, примерно там и те трябва да се качат. И няма светофари. Добре. А нещо да разкажеш от Германия? Кои градове си бил? В Бад Валдзе, така се казва моя град, в който живях и живея. И там уча. Ходил ли си някъде, например, в Мюнхен или на друго място? Да, ходил съм в Мюнхен и в още други градове, но ги забравих. Добре. Кога ти е бил най-смешният момент до сега? Когато, примерно, играя с сестра ми, тя е голяма. Да. Кога ти е бил до сега най-страшният момент? Когато ходих на море в Ахтопол и гледах филма Бесилото. Добре, какво ти е хобито? Хобито ми е В първото видео разбрахме, че обичаш да играеш футбол, но нещо друго? Майнкрафт и GTI. Това са. Добре. Кои са ти приятелите? Кой ти е най-добрия? Всички са ми най-добри, но сега всички са най-добри и не мога да кажа примерно, че някой е най-добрият, защото другите ще се разсърдат и сега ще кажа имената. Ники, Стани, Боби, Коки, Марти. Добре. И това беше първото видео от серията на старото. Дано да ви е харесал. Абонирайте ни, дайте на лайкнете ни видеото, пишете коментари и довиждане!